концептуално и идеологически ГЕРБ и БСП са толкова различни, че за коалиция е трудно да се говори. Подобна коалиция би била оправдана само при изключително извънредни обстоятелства, засягащи сигурността на държавата. Държавата в момента е в много добра кондиция от гледна точка на икономическо състояние, от гледна точка на бизнес климат. В този смисъл подобни политически франкенштайн коалиции нямат место. Или поне не виждам политическа рационалност в тяхното съществуване. Ако тя се състави само и само да има някакво парламентарно мнозинство, то тогава идеологическата спойка на такава конструкция със сигурност няма да бъде полезна за хората. За самите партии може би, но за хората няма да бъде полезна. В този смисъл аз бих отговорил на анкетата така. За да има силно и стабилно управление, трябва да има някаква доктрина, зад която политическите партии да застават и да водят държавата в определена посока. Няма как да се направи коалиция от 240 народни представители от всички възможни партии, която да застане зад някаква смислена цел. Пример давам. Дали ще има запазване на сегашния данъчен модел или не, при положение, че с БСП сме на диаметрално противоположни тези. Каква е ролята на държавата в икономиката? Дали да бъде регулатор в една либерална икономика или да се намесва с публични средства? Отново диаметрално противоположни като тези с БСП. В този смисъл естествената позиция на център дясно партиите, не случайно и в Европа на подобен принцип са групирани, е ние да търсим комуникация и контакт с партии от семейството на Европейската народна партия. Това е лесният отговор от днес. Разбира се, в момента, в който разберем какво мислят хората за представителството на отделните партии, този дебат ще бъде отново на дневен ред, но по-добре да се правят избори до дупка, отколкото безпринципни коалиции, които да раждат една слаба и лесна за манипулиране изпълнителна власт. За мен център дясно партиите са тези, които могат да дадат добър модел на управление на държавата. А кои партии бихте се разграничили? ДПС носи много тежък политически товар от наследството, от участието и в управлението. Според мен коалиция с ДПС не стои на дневен ред.